Този мъж живеел с майка си повече от 20 години, но когато хората разбрали какво правят двамата в тази къща, ситуацията била толкова обезпокоителна, че полицията била извикана незабавно. Валера, 30-годишен мъж, живеел с майка си в изолирана къща в Русия. Къщата била тъмна, мръсна и изпълнена с непоносима миризма. Съседите дори избягвали да минават покрай нея. Години наред никой не бил стъпвал вътре. Те нямали приятели, нямали семейство. Само двамата живели заедно от незапомнени времена. Но през последните месеци нещо започнало да привлича вниманието. През пукнатините на прозорците се виждали странни шумове, приглушени писъци и неясни фигури. Докато един ден на мястото не бил изпратен градски инспектор. Когато отворил вратата, това, което видял, го накарало да избяга панически. Това, което Валера и майка му правили в тази къща, било толкова подло, толкова абсурдно, че дори полицаите на място били шокирани. Искате ли да знаете какво са открили? Напишете част 2 в коментарите, ако искате да видите продължението на историята.